А дали не е ковнах един добър? О, това е брутален. Twitch, пауза. Twitch, пауза. От една седмица го сънува. Twitch, пауза. Twitch, пауза. Нашата кауза. Има кифли. Има миленки. За мен е едно кафе с мляко. Дай за мен е такова. Има главата и карабо. Какво да ти пускам? Карабо тогава с... А това скриеш, кога излиза горе-долу? Кога скриеш? Да, не скриеш, с каймат. Каймата поне са половин час си. Запази му една завръщавка, няма свободни хора на връждебна. Не, но верно е. Всички са връждебни, скат до никой. Пак до късно тия гадове. Да, бе. И къде сте да бие, само вие, само вие. Само такива страниши, къде сте нали рано. Ето там лица искаш. Хубаво. Абе, кое не е хубаво? Всичко е хубаво при нас. Де да... Той е дегустатор. Той е такъв... Знам го аз, той не идва от вчера. Обиколива всички баричарници по София и света. Искаш ли мляко в кафето? Да. Е противоотрова, ако нещо ми стане. Това няма да спаси, да знаеш. Сигурно. Е, това не звучи много хубаво. Имаш ли дом, като е също, само че вместо кремиш има наденец. Служи му по едно от всичко. Аз черпам. Имам и зайче с кремишки, само красавчика и кашкавал. Не, това... Какво каза македонката е с наденица? Наденица, лутеница, кашкавал и само красавчика. Едно е такова, да. Ау, а това какво е сега ти? Зайка, това ти казвам до сега. Какво зайка? Айде, че не мога да тръгна половин час само това, бе. Какво ще дадеш? А? Даде аз, нали, ялх ябълк. Добре, дай ми на македонка. На Ботевград, на мен. Какво да ти дам? Ако забавим още малко. Излизаме един час от София. Какво да направиш? Яде го стомах. Това е много баец с чили. Идеално. Това е... Ти като да не се изказвам като кои тук батята... Ето, пак... Без да не си пак имаш мен. Няма. Че се гледаха ти дрен в това на интернет. Как си се появил? Кой ме заслед, как да ви дали тър? Ма аз тогава бех с камерата на гърдите. Ама разбрах, аз съм късно. Така да знам как няма отзвучеването на Бог. Скетч е релайз е нашата кауз. За спининг риболов съм винаги готов. Отървавам се от всякакви ангажименти. На реката получавам аплодисменти. Деца, зарежете всички наркотици, а вместо това мятайте воблери, силикони и блезници. Добро утро, твичери! Не се знах колко е добро, защото предприехме пътуване до Бебреж на 50 км от София. София беше добре, може би трябваше да отидем на Враждебна, а тук стана мазъл. Виждате каква буря, какво чудо е. Е, тук и чистачките работят. Така че не се знае колко е добро. А Анелин кара 50 км на ръчна и се чуи, що не върви кола. Е, това е стиски шофьор, да мога кара и на ръчна. Да, и псувахме шел до Саш, защото го и отръгам. Да, отиваме да ловиме дребни костурци. Поне се надяваме това да ловиме, защото както гледам какво е времето навънка, може да стоиме и в колата. То пък гледай какъв бюти ефект се включил тук. Направо сме красавци. Да. За тези от вас, които за първи път попадат на канала, това е канал за риболов, затова отиваме за костури. И това мога ни е последния клип, като гледам времето. Да. Не, гърмили, се прибираме изобщо. Колеги, не рискувайте като гърми, защото стават брутални инциденти с тия карбони. Ако за първи път попадате на канала, абонирайте се, долу има един червен бутон. Винаги е забавно, винаги е интересно.
и натиснете камбанарията да получавате известията. Оп, е, тук забиваме точно преди тунел, топли долу е отбивката. Чува се ли, дръпна ръчна, то ще покарам. Леко е, че си улях с кафето тук. Ти си разливал кафе цял ден. Спри, и сипа това кафе, че става целият кафе. Спи го при мене, ще му се пършам. Стой. Ей го, брат, че си чисто много кафе. Стой. Да си е лако. Да мога да си разлееш из колата, ще си разлива. Епа ти с това, да опробва да стане. А, това... Духа и зверски вятър, който е бич за джига. Ще търсиме костурите на силикони, и на цикатки, и на данчо. Ако въобще се решиме да метнем. Да търсиме нещо. Да. Али, тук мога да снимаш този трап. Но първокласник си изгубиват. Ще му дарете по един лайк, за да ни върви. Късам силикона, късам силона, беби донеси ми Том Периньона. Късам силикона, късам силона, беби донеси ми Дон Периньоно. Twitch, Twitch, пауза. Twitch, Twitch, пауза. Catch a life. Лайс е нашата кауза. Twitch, Twitch, пауза. Twitch, Twitch, пауза. Catch and realize е нашата кауза. Положението в момента е not great, not terrible. Като гледам какви облаци има, горе на магистралата валеше зверски. За наше щастие, поне за сега го издуха. Сега ще пробваме. Аделин от половин час горе си реди при мамките и сега си търси обувките и мене фанаха нервите и реших да го чакам долу на язовира директно. По принцип за 2 часа стигаме до Пловдив, с Ади Урса за 2 часа стигаме до Бебрешите на 50 км за Сопли. Почнахме ги. Ето с къв размер са костурчетата тука. Поне цъкат на всяко мятане кълват. Сложих му тройка на данчето, защото седеничка... А дали им фана един тук? А, костана! По-голям от моя. Его на Аделински. Сега ще ги мериме. Ма къде ти ударим? Ето тук до камъни, добре гъм. А. Нещо си гледа как ми играе фиш. А, его, той е по... Е, па твой е по-едряк. Его и тос. Почнахме ги. Вземи си го. И аз за какво да се хъба да метам на 300 метра? Мишака и Ади Люрс са голяма рибарска комбина. Ловят риби от Панчака до Аржентина. Лайт риболова, лайт риболова ме. Калване никакво, влезе оня в кулата, натисна някакво копче и костурите приключиха, а тък му почнах. Изпуснахме и този път сутъшното калване. Его Аделин, зима си 40 минути баничка. Аделина е ковнах един добър. Лова! Хубав клендак. Махнахме се от там и дойдохме тук. И ковнах един хубав клендак. На Бебрешния ни провървяно дойдохме тук на петте могили и решихме да метнем от моста и его какво хубаво кефалч ударихме. Явно са активни тук на моста, сега ще отида при Аделин да ме штракне с тоз кефалюк. И отиваме да проверим костурците. Мътна вода на прозрачен воблер.
защото не съм си взел кефалските, Аделин, такива имаш. Е, брат, тука не ми се мета под тия жици. Тръгнахме с костурчетата, не ни провари. Аз сега идваме, търсиме тука костури. Аз ще метна два пъти за клен. И след това изчезваме. Той е брутален! Той е брутален! Уха! Как да го фана се? Държи се, едвам, едвам! Ей, как съм без кеп! Иначе е бая хубава риба! Много хубав клендак, ще се пробвам да го метна с въдицата. Леле, щупа тоягата, то е едряк. Батко, едра топалка. Кленявайте, тука са полудели, пичо. Фанах доста добра топалка, едва ми я дигнах с въдицата, ето може да го видите. Кефалюгата удари на полупрозрачен воблер, дълбоко газещ Lucky Craft. Яката работа. Костурчетата не сполучихме, обаче пък са искара се размъти леко и водата е ниска и се получава добър риболов на едри клендаци. Чай си направя едно селфи с този клендук. Идона, много хубава риба и доста добра борба даде. Кефала го хванах ей там. Мятах по течението, клип, може да видите, клипа как да хванете кефала, може да видите ето тук. Ай, сега е време този да го пуснем, за да стане още по-голям и да го гепнем след известно време и отново. Само да видим къде ще е най-удобно да го пуснем. Тук брега е стръмен, така че възможно от най-ниско, мисля, че ето тук е добре.